Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 13 юни, четвъртък. Овен, ако не овладеете чувствата си, ще навлечете сериозни проблеми. Бъдете умерени и задълбочени в работата си, ще имате успех. Не позволявайте на емоцията да се излее в агресия срещу вашите колеги. Телец, материалните ви стремежи и намерението ви да сте дейни са причината за проблеми в семейството ви. Не разчитайте, че ще успеете да поднесете като оправдание важността на деловите си срещи. Общуването ви се отдава с лекота. Близнаци, ще се разочаровате от некоректното поведение на хора, които са поискали помощта ви. Не го преживявайте изобщо и не натоварвайте психиката си с негативни емоции. Не ви се случва за първи път. Рак, склонни се да изпаднете в лишение заради непредвидени разходи. Неудобството ви да отказвате заеми не е причина да си създавате трудности и да рушите материалната си стабилност. Проведете деловите си разговори, ако имате търпението да сте тактични и да не прекъсвате събеседника си. Лъв, обмислете правилните инвестиции в следващите дни, за да си донесат печалба. Проявете такт и премълчавайте, ако ви критикуват. Ще си спестите неприятности заради ваши неумислени и прибързани изводи, които сте споделили с вашите колеги. Дева, запознанствата са добра основа за бъдещи ви успехи. Очаквайте предложения за срещи в професионален и в личен план. Стремите се да покажете на новите си познати, че сте добронамерени. Предпазвайте се да не споделите повече от позволената информация. Везни, денят ви зарежда с положителни емоции, с шанс да творите и с успех. Стабилизирайте вече постигнатото на работното си място, без оглед на препятствията по пътя ви. Скорпион, очаквайте изненадващо обаждане, свързано с делови предложения, които ще ви изненадат преди обяд. Ще постигнете материални успехи с помощта на партньорите си, на които може да се доверите напълно. Стрелец, журналистите и репортерите да внимават и да преценяват правилно думите си. Оговорете среща с ваши делови партньори, с които искате да създадете съдружие. Днес имате задачата да уточните детайлите за съвместната си работа. Стабилизирайте постигнатото. Козирог, денят е изпълнен с активна творческа дейност. Успявате да се справите на работното място и от дома с всички изостанали задачи, които ви притесняваха през изминалите дни. Очаквайте добри приходи. Водолей, подвластни сте на желание да се отдадете на анализ и оценка на постигнатото. Не пропускайте възможността да поднесете идеите си на ръководството. Ако сте решили да инвестирате в строителния бизнес, не рискувайте, обмислете намеренията си, ако нямате опит. Риби, материалното начало е водещо и сте готови на всичко, за да изкопчите повишение на заплатата. Не ги водете, ако не ви попитат за мнение. Ще сте губещи, ако започнете първи да настоявате. Не се съгласявайте да приемате допълнителна работа, защото ще се провалите заедно с колегите си и след това ще плащате с тях за грешката си. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.